Здравейте, скъпи зрители на Code Health TV! Вие сте с Семейно време с мен, мама Йоко. Днес ще си говорим за различните зависимости. Цигари, алкохол, наркотици и така нататък. При мен е първият ни гост, който е доктор Александър Кънчелов. Той е специалист по терапия на зависимости. Президент е на Българската асоциация за метадоново лечение, член на Международната мрежа на треньорите по мотивационно интервюиране, член на борда на директорите на Европейската асоциация за лечение на опиева зависимост. Доктор Кънчелов е гостувал в нашия суд утрешен блог Healthy Morning, но за първи път е в студиото на нашето семейно време, за да си говорим по изключително важната тема за зависимостите. Здравейте, доктор Кънчелов, как сте? Благодаря за поканата. Радвам се, че поставяте този въпрос, който последните години някак си остана в сянката на други процеси. Това е естествената динамика на света и фокуса на вниманието, който винаги е привлечен от новите, неизвестните, застрашаващите и трудно обяснимите феномени и процеси. Но за това е всичко останало. А всичко останало има своето място и заслужава своето внимание. Ето казахте за това. Ето за това увеличават ли се зависимостите? Не бих поставил това като първата характеристика. По-скоро те се трансформират. Аха. Има динамика. Изглежда, че някои които форми на проявление, които са били по-видими преди, са намалели и са се претопили, но те са се претопили в други. И в този план не бихме могли да кажем, че се увеличават или намаляват, а по-скоро присъстват настойчиво, застрашаващо, подмолно и унищожително. Вторият ми гост днес е ултрамаратонец, треньор, приключенец, нутриционист, мотивационен лектор и телевизионен водещ. Преминал през едно от най-трудните изпитания, познати на човека, а именно наркозависимостта. Казвам здравей на Краси Георгиев, който е тук, за да ни разкаже за предизвикателствата, силата на духа, волята, успехите, които е постигнал и вдъхновението, което съм сигурна, че ще предаде и на всички нас. Здравей, Краси, как си днес? Здрасти, много добре, благодаря. Много се радвам да си тук. Аз отдавна исках да те поканя. Търсих си всевъзможни поводи, но ето, че най-накрая си тук. Абсолютно. И аз си търсех поводи да дойда, защото ти се радва на това, което правиш, така че благодаря наистина още веднъж. Много се радвам. Нека да започнем малко с твоята история. Разкажи ни, ние споменахме на нашите зрители, че си минал през това. Разкажи ми през какво, кога, как, защо? То като че ли всичко стана като за мен за Англия. Тук в България аз най-много съм пушил, мисля, че пушех трева в България. Пробвах веднъж, ужасно беше, хвана ме някаква параноя, това бях още в университета. И от тогава Ти си имал нищо. Късмета да не ти е приятно това нещо, защото може би и към това си щял да се закачиш. Ами да ти кажа честно, да, това беше тук в България в началото. След като заминах за Лондон, сега Лондон, когато си на 22-23 и отидеш в един от най-големите градове на света, партито е нон-стоп. Специално 97-98, 2000 тогава. Просто какво ли нямаше там. То и сега по същия начин, обаче, каче ли тогава, не знам, беше по-различно. Здравейте и от рубриката От аз до ние с Габи. Габи, която е психолог, сексолог, психолог, е до мен. Здравей, Габи, как си? Здравей, Йоко, благодаря, добре. Много се радвам винаги да съм с теб. Взаимно. Да, точно така. С теб започнахме една поредица от разговори, в които си говорим за психосексуалното развитие на човека, на децата. Да. Започнахме от 0 до 3, от 3 до 6 и сега преминаваме в
пред пубертетния период, който се води от 7 до 12 годишна възраст. Кажи ми, кои са промените, които настъпват в този период? Поредният интересен етап от развитието. Да. В този етап започва един нюанс на лек романтизъм. Всъщност, кое е характерно в този период, че децата започват да изграждат репертуар, как да се държат, след като аз съм момче, как да се държа като мъж. Mm-hmm. Аз, ако съм момиче, как трябва да се държа като жена. И започват да изграждат един... Това формира се полово-ролевото поведение на децата. Mm-hmm.